Любопитни факти за Холивуд, които може би не знаехте. Надписът Холивуд. Виждали сме този надпис в десетки сериали и филми. Той е построен през 1923, като първоначално е било изписано Hollywood Land и е бил предназначен за реклама на компания за недвижими имоти. Надписът е трябвало да стои само 18 месеца, но уви, той съществува до ден днешен. Алеята на славата. Тези, които искат звезда на Алеята на славата, трябва да платят 30 000 долара. Наградите Оскар. Наградите на Филмовата академия на САЩ са раздадени за първи път по време на банкет в Blossom Room в холивудския Рузвелт хотел през 1929 година. Гостите са били 270 на брой, а раздадените статуетки 15. Първият филм. Първият филм, сниман някога в Холивуд, е създаден през 1910 година и се казва Старата Калифорния. Той е бил дълъг 17 минути и е заснет само за 2 дни. Най-скъпата продукция. До този момент най-скъпата холивудска продукция е Карибски пирати на края на света. Разходите по лентата възлизат на 300 милиона долара. Най-смъртоносният холивудски филм. Направеният през 1931 година филм Викинг се счита за лентата, отнела най-много животи – 27. Най-скъпият черно-бял филм. Кой се страхува от Вирджиния Улф е най-скъпият черно-бял филм. Струвал е 7,5 милиона долара, но най-вече тази сума е толкова голяма заради големият хонорар на актьорите Елизабет Тейлор и Ричард Бъртън.